Здравейте, аз съм Рут, занимавам се с музика и на 16 не знаех, че не трябва да бързам да порасна. Когато бях на 16 години, не знаех всъщност колко много възможности ни предоставя живота. И тогава си мислех, че всичко, което ми се случва един път и то ще бъде завинаги. Когато бях на 16, си мислех, че първата любов е най-важната, най-силната. Съответно, това, разбира се, се оказа, че не е вярно, няма абсолютно никаква истина в това нещо. Когато бях на 16, се запознах с първото ми гадже, с което бяхме заедно една година. Това беше първият човек, на който казах, че го обичам. И в момента, в който се разделихме, си мислех, че това е края на света. Вярвах, че човека, който съм тогава, ще бъде човека, който винаги хората ще виждат и това е моята, нали, цялостна същност. Когато бях на 16, не знаех, че ние никога не спираме да се учим и никога не спираме да се развиваме. Също така, не знаех, че външната красота е нещо много субективно и адски неважно за любовта. Колкото повече ти сам разчиташ на себе си и се развиваш, толкова повече възможности ще се появяват в твоя любовен живот и толкова повече хора ще срещаш. И те ще те харесват заради това, което си, не заради това какво искаш да бъдеш. Не прибързвайте да порастете, защото сега е момента да изживеете вашите перфектни 16.